Ако пускаш реклами във Facebook, ето трите най-често срещани грешки, които може би допускаш. Първата и най-често срещана грешка е говориш грешно на клиентите си. Например, ако продаваш премиум часовници на богати хора и изведнъж им изпратиш имейл 20% отстъпка на всички модели, то никой няма да купи. Понеже целевата ти аудитория търси статус и престиж, а не изгода. Така че, помисли си как говорят твоите хора. Ако не знаеш как го правят, то напиши в коментарите маркетинг и аз ще ти изпратя шаблон, с който по-лесно да се научиш как да го правиш и какво да им казваш. Втората грешка, която най-често се допуска, е когато клиента, виждайки рекламата, извървява един много дълъг и сложен път, докато купи, което намалява продажбите. Например, като последния път, когато искахте да си купите нещо и трябваше да си введете ЕГН-то, трите имена, адреса, акта за раждане да го снимате и някоя друга снимка. И какво стана? Отказахте се. Точно това представлява този дълъг и сложен път, който те отказва да купиш. И третата най-честа грешка е клиентът да не получава това, което очаква. Например, всички сме се лъгали по големия и лъскав бургер на Макдоналдс, за да получим накрая малък и смачкан. И когато клиентът очаква едно, но получава друго, остава разочарован. И нека да обобщим какво научихме. Първо, изгради офертата спрямо езика, който клиентът говори. Второ, не му прави пътя безмислено дълъг, защото той ще се откаже. И трето, което е най-важно, не му обещавай нещо, което няма да получи. Здравейте! Казвам се Алекса. И последните 20 на години се занимавам с комуникация и маркетинг. Затова, ако се чудите защо не ви се получават добре рекламите по начина, по който искате, се свържете с мен, за да ги погледнем заедно.